Четвъртия уикенд продължава с рубриката «Красиви отвън и отвътре». Днес ще си говорим за красотата отвътре. Ще се обърнем към себе си, а при мен е Ценка Местанска, с която ще си говорим именно за важните неща. Тя е доктор по психология и ментор на деца. Благодаря за поканата. Радвам се, че ще бъдем полезни на зрителите ви в тази хубава обстановка. Сутринта е много важна и всеки има своя ритуал. Нека да започнем именно с ритуалите, които ни карат да се почувстваме красиви, уверени и да се усмихнем на света. Когато се събудя сутрин, и това го казвам на всички, които са при мен и в мастер-клас, и в обученията, усмихнете се на деня и кажете: аз съм млада, здрава и красива, богата и щастлива. Самите изречения и думи, словото е много важно сутрин като психологическа настройка за деня. Някои хора казват, че по този начин се манипулираме. Това вярно ли е или е банално? На Дейл Карнеги книгата е със следното заглавие: манипулирай, но правилно. Така че дали ще бъде манипулация или някаква психологическа настройка, да, защото ние през целия ден правиме другата, отрицателната манипулация. Така че това е прекрасно да го направим и да го наричат както искат. Дори самовнушение, мога да кажа, че. Дори правилно да само си самовнушаваме положителната мисъл, да живеем в настоящето, да бъдем обичливи към себе си като малкото дете в нас. Та какво по-хубаво самовнушение? Дадохме начало на разговора, но разкажете малко за себе си, за всички дейности, които съчетавате. Правя наистина така, че жените, дамите да разберат, че най-доброто, което те сами могат да направят, е да обичат себе си. И ще дам един пример. Не можеш да нахраниш гладния, когато тенджерата ти е празна. А много хора това правят. И на крайна сметка какво става? Нито те са доволни, че са предложили на гладните да ги нахранят, нито пък гладните са доволни. И от този извод следва, че работата върху нас самите, за личностно развитие, за минаване от ниво на ниво, както във видеоигрите, нали? Има първо ниво, второ ниво, трето ниво, четвърто ниво, това ни кара да бъдем полезни на самите нас и на хората около нас. А как можем да разберем, че преминаваме на ново ниво и правим крачка напред в правилна посока? С жаждата за знания. С жаждата за знания ние показваме на себе си. Да, сега ще присъствам на този семинар, толкова ми хареса. Но тук има една много важна черта в хората, че те спират. Нали, когато си достигнал и ходил си, ао, толкова съм доволен. Няма такова нещо. Постоянно трябва да се само навиваме отвътре и да минаваме от ниво на ниво и откриваме все по-нови хоризонти. И това е много важно за всички жени, които искат да бъдат обичани. Не могат да обичат и да искат да бъдат обичани, ако не обичат себе си. Тоест не са те самите любовта и да ирадират любов, разбира се. А когато срещаме различни хора и те по един или друг повод или начин стават част от ежедневието, мислите ни, как да разберем кой е правилният човек? Дори говоряки за любов. Да помогнем на дамите с някой друг съм. Тоест да си намерим половинката в живота. Да. Това искате да ме питате. Една моя приятелка искаше много да сключи вече брак. На години аз си казах: купи ли си булчинска рокля? Тя каза: не. Купи си. Диамантен пръстен купи ли си? Не, купи си. Тоест, ние трябва да бъдем на тази вълна в нас. Аз правя шега, нали, защото самата настройка отвътре ще привлече човека, който е точно на нашата вибрация, защото не можеш да слушаш, да искаш да слушаш радио FM плюс на частотата на енерджи. Нали? Трябва да сме абсолютно резониращи. Това е малко закона на привличането. Той е доста сложен, колкото и хората да си мислят, че това е някаква измислица. Разбира се, че той работи, но той трябва да се изучи до, както казвам аз, кванти, за да може да привлечеш отсреща човека, и това се разбира веднага. Биохимията работи, вълновата терапия работи, резонанса работи и се усеща. Тоест ние привличаме хора,
същите като нас. Точно така. Със същите страхове, точно със същите така. Желания. С каквото ни резонираме, това привличаме. Затова има такива методи, техники, които повишават вътрешната ни вибрация и точно тази обич към нас, тя и радира навън и когато ние сме на по-високо духовно ниво, ще привлечем точно тези хора. Няма ли оксиморон? Аз преди света. Не звучи ли егоистично? Да, разбира се, това е гледната точка на всеки човек, кое е това, което искаш да постигнеш в живота си. И когато ти дързаеш да го постигнеш, разбира се, че ще бъдеш на първата линия и ще бъдеш преди всички. Не, много е нормално, много е мотивиращо, много е вдъхновяващо да бъдеш така. Бидейки първи, ние помагаме на близки. Помага и въвличаме просто като една вълна около нас хората и ги теглиме нагоре. Вие как започнахте да се интересувате от всички тези неща? Още от малка, дори в книгата, аз съм я донесла, искам да ви подаря тази книга. Благодаря, за мен е чест. Да, началото. И много странно беше. Оперираха ме на един детски лагер и аз исках да привлека майка и татко да дойдат веднага. И се спомних един случай, ще го прочетете тук, в което просто аз имитирах детето, което е привляко родителите си. Аз го направих същото. И те дойдоха, събудих се и те бяха над мен. И аз тогава се казах, Боже, тук действа нещо друго действа. И тогава всъщност започна интереса ми към психологията и така 30 години вече. Прекрасно. Какво можем да открием в книгата? Можем ли да намерим себе си или по-скоро ще разберем вас? Книгата има вътре описани много модели мисловни за трансформация. Тоест, има за освобождаване от излишното тегло, за отслабване, има за мотивация на учениците, за вдъхновение на 77-ма страница от отслабването. И четейки този модел, вие всъщност програмирате вашето подсъзнание. Тези 7 модела са много крайъгълни в живота на човека и аз наистина съм си дала ноу-хауто, за да могат... Дамите, някои ги научават на изус, започват да си ги казват всеки ден. Това е науката нейропластисити, която създава неврогенните връзки в нашият мозък. И започвате да действате по тая подсъзнателна програма с това натрупване на времето. Както казват, повторението е майка на знанието. Това е всъщност науката нейропластисити, описала съм част от епигенетикс, друга наука, как емоциите влияят върху нас, как можем да се освободим от тези негативни емоции, от детството и в тинейджерството и така нататък, с любовно разочарование да се справят жените. Но знаете ли върху какво съм се фокусирала и много бих искала да го обявя пред света? Сега пише втората си книга. Върху това да избираме чувствата си. Представете ли си? Доста вълнуващо. Науката мнемоника, която преподавам на децата и мисловните карти, са много важни тук, защото вие чрез визуализация може да наредите на една маса ябълка, круша, вазичка, чаша, каквото искате, цвете и да им сложите имената. Може да се сложи, обикновено давам на неодушевените предмети, негативните чувства, а на ябълката да речем радост, на крушата здраве, на прасковата щастие. И вие стоите, както обикновено си избирате менюто, взели сте си менюто в ресторанта и естествено, че ще изберете това, което ви привлича, нали? Това, което вече го визуализирате дори като храна. И упражнението е много интересно, защото то ви показва, че тази невидима част може да бъде ръководена от вас. Тоест, вие да се изберете. Естествено, че няма да се изберете завистта, злобата. Точно така. Разочароваш, ще се изберете щастието, радостта. И ето това подпомага хората да бъдат наистина съзнателни в избора си.
Според мен дори повечето хора не осъзнават каква сила притежават подсъзнанието, колко сериозна точно част така е, да, от нашето ежедневие и че трябва да се доверяваме на интуицията, но трябва и да владеем ситуацията, точно защото така имаме възможността и способността. Съзнателно да избирате. Колко е хубаво да се научиш, че имаш тази сила в себе си, и това апелирам към вашите зрители. Да избират емоцията си. Да избират щастието, да се насладят, да, на мига, да, и да, да откриват любовта. Това е невероятно силна страна, която като потенциал може да се извади. Точно така е и наименованието на книгата. Включи енергийния си потенциал. Прекрасно. Времето неусетно измина. Тук виждам нещо много интересно, за което искам да разбера повече и предлагам да го направим още утре. Много е хубаво. Прекрасно е, и това, ако се знае, също подпомага за високи вибрации. Много ви благодаря. За радост. Продължаваме утре. Един апел към вашите зрители. Бъдете млади, здрави, красиви, богати и щастливи. Много благодаря за този разговор. А вие, драги зрители, останете с Healthy Weekend.